Не се вижда какви пламъци излизат от това. От... 100% това там е рафинерията, където трябва да отида. Там е някъде зоната индустриалната. Така. Total Petrochemicals. На Total рафинерия е гати пушеците. Огъня е някакъв жесток огън. Аз за пръв път виждам такъв огромен огън от комин да излиза. Чингията са тук на пътя. Да не би да се чуят кой да спрат. Как оглеждат? А, бе, тук във Франция по принцип не мога да видиш полицаи. Днеска ме спираха за контрол. То вабера ли са? Как е влязъл там, бе? Тия маневри са им сложени на тия специалисти. Те са големи шофери. След 100 метра пресечете колелото на втория изход. Ега ти чукнах само в навигацията Сента Волт и тя си избра някаква точка, защото аз нямам адрес на... на рафинерията. И чукнах я, то лека е там си избра точка и ме води 3 км и половина. Мен ми е интересно, аз по пушъка ще се ориентирам къде е тази рафинерия. Его американски гробища и тука. Добре, де. Клиника, хоспитал. Не. Не тук. Total Petrochemicals. Мене е много интересно, примерно в този хотел са тук. Аз ако дойда през деня и го видя този пушек отгоре, никога няма да дойда в този хотел, примерно да си взема стая да спа. Две мачки там нещо чакат, такси ли какво чакат. Това е рафинерията, защото е дадено на Национал 33, а това е Национал 33, по който се движиме. Пишем и Petrochemicals, Франсе, БП 90-290, РН 330. Това да не биде 90 км. Я видим са тук. Знака не може да е, защото това е 20 км. А не, 2D пише. Ок.
Къде е километричния знак? Платформа е Химикуе. Ело ти късмета, Мануеле. Навито баш тук. Гледай такъв сериозен огън и свърля това отгоре, бе. Това имам чуш, че направо бензин мета отгоре. Добре. Платформа е Химикуе. Много ми е интересно откъде е входа. А това е тук някъде. Платформа е Entre Ouest. И да си нямам кой вход трябва да е. Ouest. Чай да влеземе тук, ще питаме, тук има камиони, гледам. Но па се окажа, че е точно тук, по някаква случайност. Скиите, какво става отгоре, баси май. Ай, бандата, аз слизам да питам. А, то ще паркира ли сега тук? Викам да не тръгна да влиза тук пред мен. Ау, но няма. Ай, бандата.